Siaco? Spera che le dubbio di credit. Prodà la droga. Иво става прекалено голям. Някой трябва да го спре. Дявол се е вселил в тебе. Записал си най-тежкия грях в тефтера на Господ. Кажи ми, Иво. Здравей. Здравей. Ще те смажа. Ти да си някъде е морал тук! Има ли място тук за морал? Под прикритие от 25 ноември по БНТ 1. Играта още не е свършила.